Росен, какви са тия майчински инстинкти, бе? Антонов, осъзнаваш ли какво направи тук що, братле? Осъзнаваш ли? Поръча дъщерята на комисар Попов. Ти луд ли си? Това повече никога не съм го чул. Никога повече. Какво искаш да ти кажа? Ако малката курва тръгне да разказва на баща си как е минала почивката и в планината, какво правим тогава? Питал ли съм те, бе? Росен, питах ли те какво мислиш? Ами питай ме, не! Питай ме! Иво, не мога да те позная вече, братле. Не мога да те позная вече, братле. Не си ти! Всичко сме правили с тебе двамата. Всичко! Да, работили сме. Да, правили сме глупости. Но никога не сме преминавали някакви морални граници. Никога! Морални граници? Морал? Я се огледай, бе! Огледай се, бе! Виждаш ли някъде морал тук, бе? Виждаш ли някъде морал тук, бе? Има ли място тук за морал? Морал тук няма.